Здравейте, това съм аз, Митко, и сега снимам трети епизод на WWE Supercard. Ох, извинете, малко съм хребав. Оп, чакайте. Тъй като ви река Supercard. Сега ще ви покажа, тъй като спечелих титулач, сега смятам да ви покажа от Фернандо последното. Аз съм го бил от 3 на 0. Сега ще ви покажа последното. Последната игра с Фернандо, да видим какви рewарди ще бъдат. Ето ми ги. И спечелих Ultra Rare Stone Cold Steve Austin и Ultra Rare Randy Orton до тук. И така. Нека видим какви ще ни бъдат рewardите. Видя какви ще са му картите. Като играх, имаше най-силните му карти бяха реарки. И така. Този клип не знам колко минути ще бъде. Ако случайно прекъсне ако се запамети и случайно прекъсне, не ми се сърдете, моля ви. Но все пак ще го кача. Силата на репък, ако не сте виждали, ето се ви показах. Не знам дали ви показах в миналия клип, но ето показвам ви сега на Джейн Амброс. Предна мръсна работа. Тери Функ. Ето като виждате, рейерките до тук са му най-силния, на мен легендарен. Един легендарен. Чуш, че ще излиза отново WrestleMania и ако излезне, сигурно ще има Survivor по календарите. Но не съм толкова сигурен. Все едно. Аз нека обясня защо харесвам до някъде Рото Глори. Аз го харесвам, защото мога да тегля повече карти, играя повече битки, нали, срещу тези карти, които играя, ги печеля. Само някои ми харесват, разбира се. И така. След клипа, ако искате долу в коментарите, може да напишете на вас кои евенти ви харесват от WWE Supercard. Но както искате. Опс. И Stone Cold. Ето, спечелихме Фернандо. Стигнахме до Джимми Юсо. Нека видим какви ще са ни картите. Хайде де. Хайде де. Хайде де. Аре де. Добре. И последна игра. Рото Глори. Фин Бейлър Survivor. Сега. Нека види какви ще са му картите и дали точно ще бъдат силни. Да, кръстил се Кейн с снимка на Андре Гиганта. Много умно. Слабо. Слабо.
Сега ще се окаже, че тия карти са по-силни по-слаби от на Фернандо. Не, тя е това. Oh, e ali ще фокса с громоляса долу. Също долу Зиглер. Оп. Да. Три хейс срещу 3 хейс. И за пореден път печеля. Сега, нека видим какви ще ми бъдат изтеглите карти. Блейк. Тъпо. И пригответе се да види каква ще е картата. Яко, бил. Айде и последната игра. Извинете. Тази последната игра изпирам клипът за днес. Так че. Колин Касаджи, аз го наричам Колин Касапин. Так че. Тези двамата. Не. Подсилиха се. Браво, кик. Показвам ви го, така че не го препара. Знам, че не е уместно, но просто искам да ви покажа цялата на Роман Рейнс. Ако изобщо ще стане. За които не се виждали, не? Става. Карай. Това беше последната игра. Сега, нека видим какви карти ще изтегля и спирам клипа. Това са. Добре. Долу в коментарите можете да напишете до кой сте стигнали вие, кои вече най-много ви харесват. И сега
Аз ще спирам клипа. Довиждане от мен и до после.